Георги Ямуджиев. Вие сте известен като един от най-добрите практикуващи юристи в областта на международното търговско право. Споделете за работата си с гражданите, с обикновените хора. Благодаря за оценката. Работата с гражданите е в крайна сметка винаги работа с гражданите. Всеки си има своите проблеми. Дори когато са представители на юридическо лице, пред мен се явява винаги жив човек. Откликването на техните проблеми, болки, чувство за унеправданост, несправедливост и така нататък винаги е било мой основен приоритет, защото адвокатската професия не е само пари. В крайна сметка винаги в дъното на всичко стои взаимоотношението между теб и клиента. Така казва и закона. Отношенията между адвоката и клиента са свещени. Всички тези отношения почиват на доверието. Заради това, когато вярвам в някого, когато считам, че има право, се боря с всички сили и средства, за да може този, който търси, да получи това, което иска.